Хей, здравейте, приятели! В това кратко видео днес ще ви покажа какво всъщност се случва, когато не се сменя маслото на задната част на Естроника. Това е един разглобен корпус вече на Естроник. Имаме една четка, която ще ни помага. Имаме и обезмаслител. Виждаме, когато разтъркаме, какво се е наслоило по корпуса и каква мърсотия всъщност успяваме да изтъркаме от самия корпус. Проблема тук не е, че това нещо се натрупва по корпуса. Проблема тук е, че това нещо се натрупва и в самите лагери и започва да ги износва. Така че задната част на маслото на Естроника задължително се обслужва заедно с предната.